Здравейте, приятели! Това е новата лимитирана конзола на PlayStation и днес ще ви представя един анбокс на конзолата, за да видите нали, какво съдържа комплекта. Не, че няма достатъчно анбоксове вече, но все пак отдавна исках да направя някакъв анбокс и реших, че това вече наистина си заслужава. Модела е 7116. И така, понеже нямам търпение да видя какво има вътре, да започваме. Така, вътре виждаме, загатва се логото на PlayStation. Това би трябвало да е кутия, доста добре защитена. Така имаме книжки, които са някакви нови издания, лимитирани книжки. За лимитираната бройка, по-скоро не лимитирани книжки. Тук имаме друго ръководство, което си има и български. И така, тук вече идва най-интересната част. Само че така махаме уплътненията, защото нямаме търпение да надикнем отдолу 2 терабайта PlayStation 4 500 милиона Limited Edition Sony. И така, само да измъкна. Така, измъкнахме от големия кашон. И тук виждаме нали, защитно фолио. Логото на PlayStation, което имам силно подозрение, че си е от самата конзола, а не някакво такова, което е на картона. Само че ще трябва много да прекъснем, за да успеем да. Всъщност, може би не. Така, отваряме. Тези лепенки по цял ден не се налага да ги отлепвам в работата ми и знам колко са сериозни. Добре. Все пак ще прекъснем за малко, за да успея да изкарам. И така, ето я. Кутията, логата, които преди малко видяхме, 2 терабайта, 4K, Sony. Има си на гърба всички стандартни надписи, описания и така нататък, на различни езици, естествено България я няма. Но някой друг живот може би. Така, ето да видим какво има вътре. Опаковката е доста добра, признавам. Така, това е защитна. Така. Ето тук виждаме камерата, която е мисля стандартната, защото казано не виждам по нея нещо специфично. Джойстика, за който явно са постарали. Бутоните са интересни. PlayStation бутона. Света е синкав, така както виждам. След малко ще ги разопаковаме, само да видим какво има. Тук имаме. Не знам какво имаме. Така. Тук имаме книжки, класика. Добре, продължаваме нататък. Тук подозирам, че ни е захранването. Сега ще ги изкарам, за да видите съответно какво има, как изглеждат. Реално това е стойката, на която слага PlayStation. Тя е в син цвят, в тон с цялата конзола и дори е прозрачна, доколкото виждам си пръстите през нея. Добро изпълнение от страна на Sony.
Така, както и предположих, от тази кутийка излезе кърка за камерата, който също е син и е в цвета на лимитираното издание на конзолата. Слушалките, които също са сини и са в този интересен цвят на конзолата. Стандартен HDMI кабел, стандартен USB кабел. Тези неща може би няма смисъл да ги показвам, понеже са стандартни за всяка една конзола. И сега съответно ще изкараме джойстика, който е брутален. Наистина брутален. Джойстика е много добър. Просто виждате, прозиращ, но много деликатно, защото аз не харесвам, честно казано, transparent или както се водят джойстици. Но този е много деликатно прозиращ, не е натрапчиво. Ето виждаме. Отзад си синичък. Та, това е джойстика. Камерата, не знам дали се вижда добре, тя си е синкава. Нюансите на конзолата. Доста интересна. Стойката, тя също е синкав цвят, надявам се да се вижда. Синкава е. Стойката за конзолата е доста сполучлива, признавам, прозорираща е. Има си надписи по нея, само че просто няма как да ги хванат, защото, меко казано, почти невъзможно. Да. Но доста интересно, признавам. И накрая най-интересното, да видим самата конзола каква е. Само че трябва да изкараме първо. Да. Ето сега вада. Така, ето я. Махаме уплътненията, предпазните. Махаме и другото. И да видим какво има зад. Ето, тук се показва конзолата. Уоу. Уоу. Ето е самата конзола PlayStation 4. Логото на PlayStation. Много трудно фокусира камерата, понеже е прозрачна. И нашата бройка е 27107 от 50 000. Уникален е. Ето тук се вижда малко част от конзолата. Просто е изключително лъскава и е трудно да се виждат. Да, просто е много лъскава и отразява светлината. Просто да. И общо взето това е лимитираната PlayStation 4 Pro. И така, новите видеа, които качвам, ще бъдат качвани съответно от нея. Та, ако имате желание, абонирайте се за моя канал. Това от мен за сега.